Добро утро, часът е точно 6:20 сутринта, а ние отиваме към копитото на Витоша, където днес започват снимките на втория епизод на Off Limits. Във второто издание на съвместната рубрика на Nixambao и Viva.com ще изправим една срещу друга камерите на 4-те най-добри смартфона с Android на пазара. Продължаваме с... Къде гледам аз? В битка с 5 изпитания влизат Sony Xperia Z2, HTC One M8, LG G3 и Samsung Galaxy S5. Ето ни в заключителната част на нашия камера тест, където ще се срещна с двама професионални фотографи, Диляна Флорентин и Павел Баджаков. Те ще дадат своята оценка за камерафоните, без обаче да знаят коя снимка с кой апарат е направена. Започваме с първата сцена на първия смартфон, това е пейзажната снимка. Прави впечатление, че отпред има страшно доста добър контраст и рязкост, а има и някакво мазане доста сериозно да, в края. Да, много е странно, само в един край го има това нещо. Значи телефон едно, мазане. Но този има дефект вляво. Да, отчитаме телефон едно. Така преминаваме към втория смартфон в камера теста, пак на пейзажната снимка. Тук експонира по светлите части този. Защото вече имаме информация в светлото. Вляво имаме рязкост. Тоест нямаме го размазване, да, което имаме. Да, да, няма. Ай, тук е доста по-добър детайл вече. Така, телефон номер 3. Доста по-ярки цветове. Детайл също е, виж, дълбочината. Да, това да. Дори малко ми харесва и като кадър вече. Значи телефон номер 3, от преди 3. Сега, да. Сега най-добре се прави. И четвърти телефон. Охо. Това вече виж червеното, какво беше на предните mm-hmm. си ретеки. Бая по-зле е положението. Спрямо останалите това е различно цвето предаване. Целият кадър като цяло лилаве. Да, няма жълто. Ми то не ми харесва определено. Така, това е следващата сцена макро, която снимахме в Ботаническата градина в София. Добре, тук цветовето определено са доста по-добре. По-хубавко. Рязичко, в детайл на текстура, която вече е много приятна. Зеленото си е окей. Има едно ниво сатурация отгоре. Това ми харесва. Добре, не. Еми този е леко то е ясно, че не е експонация, има тук... Да. Окей. Цяло тук е доста бъбриво, доста приятно. Има едно заливане на цвета. Третия телефон макро. Ами тук пак липсва жълто по някакъв начин. Тук липсват много неща според мен. Има цвят и то е убит. Да, и са засилени са някакви цветове, които някак изкуствено седи, все едно е обработвано. Уха, изображението не е, няма качество. Пиксели някакви се четат на места. Имам чувство, че по някакъв начин самата камера опитала да компенсира това размазване, което се получава при макрото. Фокуса върви тука... по диагонал, виж как става така. Това четвъртия или беше или третия? Четвъртия. Добре, рязко с добро цветопредаване за макро режим. Преминаваме към портрета, да? Страхотно. Мен ми харесва кученец. Харесва ми кожата е кожа, кучето е куче. Да, има текстура в козината. Да, да, хубаво е. Добра, окей. Но това е чудесно. Ое! О, не. Тъмното е много тъмно, светлото е много светло. По средата диапазона няма никой. Цветовете малко се губят. Да, но пък тук, за сметка на предишния, запазва цветната температура. Тук няма да коментирам въобще. Държим да коментираш все пак някак. Снежен ляв горе нагъл. Никакъв детайл, никаква текстура в детайла. Това си бур филтър, доста сериозен. Не, това не. Не. Под всякаква критика. Даден телефон е с ужасна камера. Ще го запиша на четвърто място от сега. Еми да. Ето един зелен голден ретривър. Бялото е преекспонирано отвърт. Цветовото предаване е ужас. Това е номер 3 в класацията. Тоест предишния остава ли на последно място? О, да. И така минаваме към екшен шота, т.е. снимка на някакъв кадър, който е в движение, в случая на картинг писта. Леко недоекспонирано. 10 рациика има леко. Да, но пък сивото е доста реално.
Тук е тъмничко доста. Тъмничко, да. Продължава да е тъмничко. Цветовете са много зле. Единственото, което ми харесва тук е, че има доста фокус на движещия се обект. Това е нашия приятел. За мен това е непростимо, че аз така да ти да абсолютно без фокус при всяки положения. Това е така, дефект че... на лещ. Да се надяваме, че сме попаднали на дефект. Това е втория, който гледаме, да. Да, по-добре от първия, между другото. Тук имаме приятна картинка, цветово. Обаче като гледаме обекта, който също искаме да хванем в движение. Имаме проблем с фокуса върху движещия се обект, но затова пък самата картинка изглежда чудесно. Добре. Тук картинка приятна, леко червено бонус. Фокус е окей на движещия се обект. Всъщност от всичките най-добър фокус имаше втория телефон. Тук ми е трудно. Между втория и третия. Не, айде, нека да сложим първия на второ място, защото той също имаше като рязко. Значи модел, който маже, все пак трупа точки при екшена. Заради фокуса. Бърз фокус. Да. Добре, за мен лично за нощната снимка е важно да няма това заливане в червено. И тук съм много хепи от това, тук което виждам. Тук е всичко страхотно. И много ми харесва. Чакай да я наблокавам. Чудесно. Отличен старт в нощната категория. Добре. Тук също е добре. Виждам малко повече мазане, определено. Определено, да. Цветово? Цветово е малко по-зле. Окей, зелене. Рамките на допустимото е. Да, доста е размазано. Просто те се размиват и контурите ама вече. Ама цветово е добре. Ако имаме лица в кадър, тотално няма да видим кой е на снимката. И говорим за нощна фотография, да. Между първите два, значи кой остава? Аз първият. Първият продължавам. Това зелено въобще не може да да било. Тук е много зле положението. Никаква текстура, всичко е размито. И сега ще се изненадаме или с нов победител, или? Това е. Да не кажа дъното. Не. Не се справя добре. Много мазане, липса на контраст. Тук цветово. Контраст, рязко да, наображението, просто всичко добре, И така, Samsung Galaxy S5 се справи най-добре в три от категориите – пейзаж, макро и нощна, апаратът обаче е на последните места в портретната сцена и екшен шота. LG G3 е втори в общата класация, с триумф в категория портрет и второ място при всички други кадри. Sony Xperia Z2 излезе най-отпред в снимките на обект в движение и се класира трети в камера теста. HTC One M8 показа качество в екшен шота, но не успя да се пребори за челна позиция в останалите категории.